Идеята на управляващите да премахнат забраната за внос на украинско зърно вчера предизвика сериозни сътресения в държавата. Вижте репортажа на Мариана Турманова с реакциите на депутатите и продължаваме темата след това наживо и с коментарите в студиото. Предложението за отмяна на забраната дойде от управляващото мнозинство и ДПС, като беше внесено извънредно за гласуване в залата. Мотивът – инфлацията. Ние слагаме в момента тежестта на потребителите и на целия български народ от към цената на храните, вместо да фокусираме върху един сектор, който между другото е най-подпомагания сектор в земеделието. По-рано обаче министърът на земеделието Кирил Вътев заяви в интервю, че решението не е обсъдено предварително с него. В края на юли самия Вътев заяви, че страната ни ще поиска удължаване на забраната до края на годината. Говорих и тази сутрин с министъра на земеделието. Той има, нали, неговите аргументи за този сектор. Дигайки тази забрана, цената ще отиде невероятно ниско, не е вярна. От опозицията реагираха остро и след като проекторешението беше вкарано извънредно в залата, поискаха и министъра на земеделието да присъства. Ще тръгне ли българския парламент срещу българското правителство днес? Ако министъра на земеделието има достоинство, той изглежда мъж с характер. Днес трябва да напусне правителството. Възраждане от своя страна заподозряха зад кулисно управление. Министърът на земеделието е против. И това е пълен абсурд. Става ясно, че всъщност министрите са фигуранти. И тук вече големия въпрос е кой управлява държавата. ДПС управлява държавата и Делян Певски. В късния следобед обаче министърът на земеделието изрази друга позиция. Знаел за решението. Беше ли съгласувано с вас? Да, аз имах абсолютно достоверна информация за решението на Министерски съвет, че ще бъде предложено на Народното събрание да бъде внесено. Така че, все пак, нека всички да сме наясно кой е върховният орган в тази държава. Това е Народното събрание. И беше категоричен, че ще подаде оставка само ако премиерът му я поиска. А в крайна сметка днес депутатите така и не стигнаха до гласуване на точката в залата. Утре ще бъде гласувана окончателно. За новините на Нова, Мариана Турманова. Зърнопроизводителите, знаете, заплашват отново с протести и блокади на пътища, ако отпадне забраната за внос на земеделска продукция от Украйна. След малко Наталия Йорданова, кореспондентът ни от Русе, е наживо с техните искания и конкретика по отношение на протестната им готовност. До тогава ще си говорим тук с Яни Янев, Сдружението на производителите на растителни масла и маслопродукти. Здравейте, радвам се да ви видя, господин Янев. Благодаря за поканата. Дайте да изчистим каква е вашата позиция, къде сте вие в цялата тази картина като сектор. Като бранш, защото това си разменихме няколко думи сега преди да влезем в ефир. Не сте на едно и също мнение, позиция с зърнопроизводителите по въпроса за вноса от Украйна. Да. Каква е вашата позиция конкретно? Тази забрана не трябваше да се въвежда изобщо. Още със служебното правителство ние предупредихме, че тя няма да има никакъв ефект върху цената на слънчогледа. Напротив, ще се отрази на нашата преработка, ще се отрази и общо за приходите на държавата. Както ние подкрепяме решението да се премахне забраната, защото наистина тя е безмислена, тя не оказа ефект, вече действа 4 месеца и половина. Напротив, цените след въвеждането на забраната, цените на слънчогледа паднаха надолу. През този период имаше някакво движение, някъде юли месец цените се вдигнаха леко нагоре, тогава имаше покупки на по-високи цени на вътрешния пазар, което потвърди, че цените на слънчогледа са пряко свързани с цените на външните пазари. Само ви прекъсвам за момента, за да дам така и един от аргументите на зърнопроизводителите по темата. Тъй като вие заемате позицията, че тази забрана изобщо не е трябвало да се случва в България и не е трябвало България да бъде част от тези страни от Европейския съюз с забрана на внос от Украйна. Земеделските производители, земеделците казват така, зърнопроизводителите, ако Народното събрание реши безпрепятствено да допусне зърно и други селскостопански стоки от Украйна, обричат, цитирам, на ликвидация собствените си земеделски производители. Какъв е контраргумента тогава? Втълпи се. Първо, България нямаше основание, защото при въвеждането на забраната, защото в България бяха влезли много малко незначителни количества пшеница и царевица и малко повече слънчоглед, около 400-450 хиляди тон. При
внос през предишната година 1 400 000 тона. Така че ние имаме мощности да преработим два пъти количеството, което се произвежда. Ние не произвеждаме около 2 милиона тона, да имаме мощности за преработка вече около 4 милиона. Имате опасения обаче земеделците, че тяхната продукция с освобождаването на вноса от Украйна няма да може да се продаде, ще залежи. Във всички случаи, дали ще има забрана или няма забрана, някъде около 80, над 85% от слънчогледа на България е предназначен за експорт. Има възможност да се изнесе като слънчоглед или да мине през преработвателите да се изнесе слънчогледово олио и слънчогледов шрот. Така че какви цени ще бъдат, ние не може да определим. Определя ги външния пазар и най-вече Русия и Украйна, които са най-големите производители на слънчоглед. Сега, понеже от началото на разговора давам аргументи от страна на земеделците, да поговорим малко и за аргументите на държавата, за да освободи този внос. Вие по-скоро, не по-скоро, припознавате тази позиция на държавата в момента. Вярвате ли обаче и сигурни ли сте, че освобождаването на вноса от Украйна ще осигури по-ниски цени на хранителните стоки, на фуражите, по-ниска инфлация, повече постъпления в бюджета? Цитират се едни 146 милиона лева от износ и внос, които сме загубили за 23-та година, пропуснати ползи за бюджета от внос и износ на стойност от 146 милиона лева. Това са все аргументи, които чухме вчера лично от премиера Денков. Аз мога да говоря за слънчоглед и за слънчогледовото олио. Дайте да видим олио. Там какво е положението, защото и при вас, между другото, имаше брожение по отношение на слънчогледа. Ние протестираме точно против въвеждането на тази забрана, защото ние купуваме български слънчоглед, но допълваме с внос не само от Украйна, ние купуваме от всички възможни страни, от които може да се купува, защото една голяма част от страните производителки на слънчоглед с по-големи количества, те въвеждат такива експортни такси. Практически слънчоглед от тях не може да се купи, както е случай с Русия, с Аржентина. Така че възможности за внос на слънчоглед в България са Румъния, Молдова и Украйна в момента. Украйна до началото на войната също беше блокирала експорта на слънчоглед с въвеждане на една експортна такса. Там се създадоха големи мощности, преработва слънчогледа, изнасяше слънчогледово олио и слънчогледов шрот. Така че от Украйна е възможно да се внася след излизането на регламента на Европейския съюз за примахване на митата, въпреки че слънчогледа преди това той беше също безмитен, но поради наличието на експортна такса не можеше да се купува от Украйна. Единен ли ви е бранша, защото сега не за първи път попадаме на разногласия в браншови организации. При вас какво е положението? По различни въпроси казвам, че сме попадали на такива разногласия. Единни ли сте по темата? Значи, факта, че вече в България има двойно повече мощности, отколкото произвеждаме слънчоглед. Това е добре, защото има конкуренция на вътрешния пазар за покупка на суровината. Но по този въпрос наистина всички сме единни, защото той ни пречи да създадем нашите програми, имаме предприятия с големи капацитети. Тоест, единни сте. Пришпорвам ви, защото трябва да отивам към едно живо включване. Искам просто конкретен отговор. Няма разногласия в позицията. При нас няма разногласия, защото всички осъзнават, запознаните се много добре с външния пазар, знаят кои фактори. И всички са на това мнение, че това е безмислено. Господин Янев, останете в студиото, за да продължим разговора си след живото включване на Наталия Йорданова, която вече е на линия. Събеседниците са при нея. Наталия, моля те, освен цялостната, стриктна, детайлна организация, ако има вече такава, разбира се, за протестните действия на
зърнопроизводителите от протести до блокади на пътища. Дай да минем конкретно по аргументите на правителството, защото те не са маловажни в смисъла на това, че е хубаво да чуем позицията на зърнопроизводителите. Денков казва, 146 милиона лева до сега за 23-та са пропуснатите ползи от внос и износ за Украйна. Същевременно казва, че са предвидени така, субсидии, компенсации, както искате така да ги наречем, към земеделските производители около 2 милиарда лева. Субсидии и помощи ги нарича Денков. А същевременно дава и аргумент, че така ще се овладее инфлацията, ще се осигурят по-ниски цени на хранителни стоки и фуражи. Та по тези аргументи да минам с зърнопроизводителите. Не ги ли възприемат за резонни? Здравей, здравей, Лора. Разбира се, тъй като и все още няма конкретно решение как ще бъдат организирани протестните действия. Днес браншовите организации се събират по-късно по обяд, за да вземат това решение. Но към направо тези твои въпроси към Станимир Станчев. Господин Станчев, министър-председателят Денков каза, че ще бъде овладяна инфлацията, ще има повече приходи в държавата, ако се разреши отново вносът на зърно от Украйна. До тук с тях съгласен ли сте? След малко и по другите аргументи ще попита. Добро утро на вас и вашите зрители. Първо искам само да честя Кръстов ден на всички именици. Се надяваме, че на този голям празник, наистина, както се твърди, че стават чудеса, да станат и чудеса, българското правителство да се вразуми. Кратко отклонение. А конкретно на вашия въпрос, мисля, че бяха ставаше въпрос за 164 милиона, които към този момент не са влязли като под формата на ДДС в републиканския бюджет. И знаете много, но 164 милиона поли са големи от 9 милиарда, които нашия сектор дава към бюджета на България. Смисъл, такъв е брутният вътрешен продукт. Що се отнася до инфлацията, че ще бъде овладяна по този начин? Категорично не мисля, защото в момента мисля, че около 2 и нещо е цената на олиото. Ако с цената на олиото ще овладеме инфлацията, не знам как точно ще се получи. Освен това, ние даваме на всеки един българин под формата на рента или на наем на земя или под заплата. На всеки втори, може би, стигаме до трапезата им под форма на заплати и ренти. Де-факто те получават блага от нас за това, което ние произвеждаме и работим. И още нещо. Имаше обещани компенсации за бранша, още когато имахте протестите през април. Сега отново се твърди, че бранша ще получи компенсация. Стигнаха ли до вас някакви пари, ако да, какви? Към този момент няма ги още. Тези последни нещо по памет цитирам, които трябваше да бъдат. Да, подадахме документи. Само, че вижте, ние не искаме помощи. А даже вече всички колеги от години наред говорят, ние не искаме и субсидии. Ние искаме да работим по еднакви правила, както са правилата за хората, примерно в извън Европейския съюз, които тяхната стока е много по-ниска. Като себестойност на стоката е много по-ниска, така да работим тогава и ни по тези правила. Нямаме проблем, няма от хора да се оплакваме. Но винаги нашия сектор, така, ето вчера слушах и министър-председателя, колко много пари са ни били дали. Ама извинявайте много, господа, ние тези пари сме си ги изработили по определен регламент. Те не са подарък. До какво ще доведе за бранша, ако отново възстанови вноса на украинска селскостопанска продукция? Ами, ще доведе до това, което в момента се е случило. Повечето търговци отказват да изкупуват продукцията към този момент, защото искат да видят какви ще бъдат правилата. Дали ще падне забраната или не. И се натискат сега цените на долу изкуствено. Няма да говоря какви са борсите и така нататък. Да, една част от нашата продукция е борсова стока, слънчогледа, обаче не е. И там става голямата спекулация. И нека да погледнат на какъв нос, на какви
стойности се обмитява слънчоледа, който е влязал, и да видят реално на вторичния пазар от колегите зърнопроизводители се изкупува той. Леко сте противопоставени вътре в бранша преработвателите на слънчоглед и производителите на друг тип зърнени култури? Това е абсолютно точно така, защото сега казват, ето, ви, лошите зърнари, не искате да дадете зърно на преработвателите, които няма какво да работят. Не е така. Всички сектори в българска економика трябва да си партнират. И ние сме за това, и както вчера каза и председателя, ние ще намерим решение с преработвателите, защото ние няма как да не сме си партньори и ние не сме врагове. Не знам кой иска да го направи това противопоставяне. Да, усеща се тази нотка, но това е категорично за нас неправилно. Истината е, че през годините България стана най-големия, може би, преработвател на масло в Европа, и оттам се получава наистина този недостиг. Но по справка от Министерството, България към този момент има доста слънчоглед, който не е преработен. И ни питаме какво става с него. С господин Станчев, Лора, ще останем, докато продължи и разговора в студиото. Така че, ако имате въпроси, които можем, на които също можем ние от тук да отговорим... Наталия, задръж своя събеседник, за да направим макар и задочен диалог между двете страни, защото тук вече стана комуникация между два бранша. Господин Янев е тук при мен, който, пак казвам, е част от Сдружението на производителите на растителни масла и маслопродукти. Оглавявате го, предполагам, понеже да, ви представям конкретно като председател, но сте председател на това сдружение. Как отговаряте? Има наистина противоречие в позициите ви, и ви се зададе конкретен въпрос: какво става с една част от слънчогледа в България в момента? Да, земеделските производители са наши партньори. Тези мощности за преработка, които са създадени в България, разчитат на слънчогледа най-вече, който се произвежда в България. Но нито ние може да определим цената, нито те знаят колко струва тяхната себестойност. Да, тази година, заради високите разходи, заради лошите климатични условия, себестойността е доста висока, но определящи са външните цени и външния пазар. Така че аз пак казвам, че дали ще бъдат високи цените или ниски, ако цените на външния пазар се покачат, това моментално се отразява на вътрешния пазар, така че забраната няма никакъв смисъл. Вече 4 месеца и половина тя действа. Наистина ефектът е ник. Така, сега, че... опитвам се да разбера какво друго, освен парите, които се губят от продажби, притеснява зърнопроизводителите. И това, което аз усещам и чувам, е по-скоро опасението, че ще започнат да се подбиват цени. Ако от Украйна дойдат селскостопански продукти, стоки на по-ниска цена, те ще подбият българския пазар. Не знам дали съм права, поправете ме, не ако греша. Това е моето точно усещане. Нещата в тълпи си на хората, че едва ли не слънчогледа от Украина е с пестициди, с тежки метали, с радиация, което не е така, защото Украина изнася 5 милиона тона. Цял свят купува от това Украина. Това го отрече вчера и земеделският министър, че да, опасни стоки в българския пазар няма да... Няма, и те са подложени на контрол при товаренето, при разтоварването при нас, при експорта на готовите продукти. Въпросът е, може ли да се случи подбиване на цената? За цената ли питам? За цената, защото опасението, точно, пак казвам, което усетих сега, да, в... Другото в тълпение, че от Украина идва много ефтен слънчоглед на ниски цени, което не е също така, защото те са пазарни работими цени, на които може да се работи. Но ние се конкурираме в Черно море с украинските преработватели. Украинският преработвател получава от вътрешния пазар определена цена. Ние купуваме на цената вътрешната на Украина, плюс една тежка логистика, контроли и така нататък, докато дойде стоката при нас. Те не са по-ниски, а са просто работими, с които може да работиш, да продадеш своите продукти. А в много случаи, да, имат основание, когато имат висока себестойност, не искат да продават на загуба, се търсят по-високи цени, които ние не можем да отговорим за момент. Добре, дъмпинг на цените, отричате изобщо да има такива рискове за случване у нас? Дъмпинг, пак казвам, не е дъмпинг, просто всеки си знае себестойността на стоката. Добре. Ние не обвиняваме, че не искат да продават, но
но когато имат висока себестойност, наистина трябва да бъдат компенсирани. Добре, връщаме се към Наталия Йорданова и нейния събеседник, представител на зърнопроизводителите. А Наталия, как отговаря твоя събеседник? Съвсем накратко успях да предам на господин Станчев това, което си говорихте с господин Яев в студиото. Господин Станчев, ето, производителя, преработвателя на слънчогледово масло твърди, че независимо от цените, какви ще са в България, те зависят изцяло от световния пазар и Украйна е износител в целия свят и казва, че няма да повлияе вноса върху цената на вашето зърно тук в България. Аз разбирам тяхното мнение, но при нас практиката показва друго. Сега, да, разбирам, че говориш за борсата, примерно в Ротердам и така нататък, но в България има много голяма разлика от това, каква е цената на борсата и каква е на пазара, който се предлага при нас зърнопроизводителите да си купуват тая стока. Вие верно ли е, че сега не искате да продавате слънчоглед на този етап? Вижте парадокса. Какво означава? Не искаме да продаваме. Вчера бяхме около 35 колеги, където всеки се питаше, абе някой търси ли слънчоглед? Нали, тук даже не говориме и за цена. Някой търси ли слънчоглед? Защото един колега пред мен е звъня на трима търговци и те отказаха. Чакай да видим какво ще стане. Затова казваме, че в момента има изключително голям елемент на спекула. И може би преди трябва да се справя първо с спекулата и тогава вече да се занимава с другите проблеми. А относно цените, само да кажа, че те от около 2 лева преди година и нещо изкупна цена беше достигнала най-висока между 1,82, средно вървеше 1,20-1,50. В момента е около 70 и под 70. Всеки един може да си направи колко много е спаднала цената. И аз питам, с 200% ли спадна цената на олиото? Говорим си от студиото, а спекула е, когато изчезне една стока от пазара и я няма и се продава на нереална цена. Това ли казва? Казвам, че се спекулира, се натиска цената надолу на зърното, съобразно това, че изтичат сроковите за внос, за забраната и така нататък. Какво ще направите? Казахме вече днес има събиране в Велико Търново, мисля, че е в 13 часа, за това да решавате браншовиците, как ще реагирате? Ами, има нагласа от абсолютно всички в цялата страна за протестни действия. Единствено днес ще се обсъди начина. Дали да се блокира на много точки, както беше преди, или да бъде в София един голям национален по жълтите павета. Това ще бъде. Остава днес да проследим вашето решение, както и решението на парламента. Лора. Благодарим ти, Наталия, за това включване. Наталия Йорданова с зърнопроизводителят Станимир Станчев по отношение на тяхното недоволство. Влязохме в дискусия за спекулата. Точно, коректно ли се определя тази ситуация като такава? Реагирахме и двамата с вас тук в студиото. Първо, никога не сме спирали да купуваме слънчоглед. Финално изречение, просто ви ориентирам, нямаме време повече. Да, купували сме слънчоглед непрекъснато, въпрос на цени. Така че да спреме да купуваме, не е имало такъв момент. Плюс това, ние купуваме на такива цени, на които може да продадеме веднага. Ние не спекулираме, не искаме да задържаме продукция с цел покачване на цената, защото рисковите са много. Още повече, пак казвам, отсреща основният фактор, който определя цените на слънчогледовото олио, там и на слънчогледа, Русия и Украйна в момента са във война. Те са непредвидими нещата, какво ще се случи с цената. А що се отнася до 2000 лева? Да, имаше такава цена, но тия цени бяха тогава, когато след войната непосредствено панически цени. Те не са реални цени. От тогава цената постоянно падаше, което трябваше да се осъзнае наистина от всички на пазара. Благодаря ви, господин Янев, за това гостуване. Яни Янев, Сдружение на производителите на растителни масла и маслодайни продукти, маслопродукти, прощавайте, е председател на тази организация. Следим и през днешния ден каква ще свършат депутатите, с какви аргументи и контраргументи, защото и в пленарната зала изобщо няма единомислие по темата, знаете, от изминалия ден. Видяхте репортажа от новините. Сега една бърза реклама и продължаваме напред.